Здравейте! Тук ще ви представя колекцията мартеници за 2022 година, изработени от мен, Биляна Станкова, от бранда BS My Brand My Way. Тя се състои от една индивидуална поръчка на тема Елфско листо. Една лимитирана колекция от 7 мартинички в различни цветове. И 5 различни модела. В тези модели са включени за него и за нея. Също така има и комплекти за семейство и приятели. Надявам се да ви харесат. Благодаря за вниманието. Бъдете много усмихнати!